Здравейте! Това, което чухте, беше стойката на микрофона ми. Да. Ма може би се чуете защо ме виждате. Все едно съм в някакъв бункер. Това е, защото съм си изгасил лампите и искам да си поговорим малко. Да. Искам да си поговорим за видеото, което гледахте преди около предишното видео в канала ми. И как се стигна всъщност до това да си купя Animal Crossing. Така, ще ви обясня как преминаха нещата. Видях Animal Crossing, чудех се, исках нещо релаксиращо, купих си играта. И ставам аз сутринта, на 30 сутринта. Ставам на 30 сутринта и си казвам, днес ще стримвам. С кеф. Обаче си казвам, абе дай да свържа Nintendo Switch-а и PlayStation-а ми да мога да стримвам и от тях, нали, да ги... Имаше проблем с портовете на компютъра ми, затова си махнах iTracker-а, защото трябваше да бъде включен на много места едновременно, не вземаше портове, които ми трябваха, за да мога да си, така да си направя кабелите, че всъщност с един кабел да си включвам Switch-а и PlayStation-а. И всъщност... Извинявам се. И всъщност да мога да цъкам което иде от тях, защото идват много яки игри за PlayStation, които няма да пропусна. И... Така. До тук добре, нали? 6 часа се опитвах да си оправя компютрите. След което започнах да креща от ужас. След което си легнах по средата на деня. След това се събудих и пак не можах да направя каквото и да е. И след това в момента сме 7 часа сутринта на 31-ви. Аз успях, както може би виждате по клипа на Animal Crossing. И някой сега ще каже, а бе, ти нормален ли си? Ще ви кажа, луто мора нема, само се поти. 30-ти също така е един много голям ден, защото играта, която чакахме от 7 години, излезе. Mountain Blade Bannerlord излезе. Само това ще кажа. Който трябва да знае, че който се интересува, знае за какво става въпрос. Това е играта, която чакахме последните 7 години. Голяма игра. Огромна игра. Току-що видях, че KeyMailer сами дали State of Decay 2. Една игра, която ще бъде в канала ми, защото всъщност забелязвате ли игрите, които играя, извън Ark и така нататък и така нататък, които са в канала ми, извън Warzone, има глобален катаклизъм, Division, и всъщност, нали, Animal Crossing не, но State of Decay всъщност е игра с зомбита, Survival, една игра, която когато излезе State of Decay 2-ката, не стана много популярна, но на мене много ми хареса как изглежда и нещата в нея, и ще ви я покажа в клипове. И още една игра си взех, защото когато тази игра излезе, казах, че няма да я взема в Epic Store. Извинявам се отново, че се прозявам просто. Metro Exodus и State of Decay ще ги видите доста скоро в Twitch, в YouTube. Надявам се да сте хайпнати. State of Decay ми го дадоха от KeyMailer, докато Metro Exodus аз си го купих. Защото сега е намалено, между другото. Намалено е на 19 евро в Steam. И Steam в момента е буквално най-евтиното. Къде може да намерите играта. Така че, ако искате да си купите играта в Steam, си взимайте сега.
Да. Общо взето това видео се превърна в един апдейт. Как, нали, какво ще се случва, как ще се случва, премеждията ми с Nintendo Switch-а. Искам да ви кажа, че общо се събраха над 10 часа, в които се опитвах да си реша проблема. И това е една от причините, поради които 31-и просто няма как да стримвам. В момента 7 часа сутринта и аз ви давам отчет как са ми минали, как ми е минал последния ден. Защото си давах сметка, че нещата не трябва да се правят на всяка цена. Тоест, ще бъде тъпо да не стримвам, извинявам се за което, но все пак човек съм. Бъркаме, грешиме, време се намираме в някаква по-кофти ситуация и мисля, че ще ме разберете. Съжалявам, извинявам се YouTube за това, че не качих клип на 30. Ще ви се реванширам. И така. Правя тези видеа, тези апдейти в карантина, 8999 епизод. Защото мисля, че това нещо смалява, как да кажа, разстоянието между мене и вас. Мене като креатор, като създател на YouTube съдържание и вас като мои зрители. Защото да, може да не получавам най-много гледания на клиповете си, но пък ги правя с кеф и с желание, независимо какво един би казал, друг би казал, и всеки си има собствено мнение. Аз мога да ви кажа, че нещата са направени с желание и в крайна сметка, ако ви харесват, ако не ви харесват, това е. Горе-долу това е, това е апдейта, който исках да ви направя. The Last of Us ще бъде играта, която ще игра скоро единицата. Spider-Man трябва да цъкна на PlayStation. И The Last of Us 2 излиза скоро. Така че, затова си сетъпвам PlayStation-а. Тези неща ще бъдат качени най-вероятно в YouTube. Като upload schedule ми ще се... Мисля, най-вероятно ще качвам по 2 видеа на ден, за да мога поредицата бързо да я мина. Като Таркови и другите такива игри ще продължи да ги има, но ще се опитам да работя два пъти по-здраво, за да може всъщност да имам контент. И така, това беше апдейт 8593 в ден 4355 от карантината. Съжалявам, че така малко се получиха нещата, че нямаше клип и нямаше стрим, но ще си почина. 31-ви днес, като се наспа, ще отида до магазина, защото трябва да пазарувам, защото свършиха провизиите и трябва да напазарувам за 3-4 дена. Пазете се, пазете близките си, защото нещата не са много окей. Никак не са окей даже. И стойте си вкъщи, ако имате възможност. Хората, които нямат възможност да са вкъщи, взимайте мерки, мийте си ръцете, хигиена. Искам да звуча като баба ви или майка ви, но наистина ме интересува да минеме всички през тази криза, защото знаете ли кое е едно от най-важните неща? Ютубър, ютубър, стример, стример. Ама ютубър без хора нема. Твич стример без хора нема. Сега ме разбирате, нали? Искам ви здрави, прави и корави. Така. Казвам ви лека вечер. Добро утро. Всъщност, лека вечер за мене, защото аз си лягам. Приятен ден ви пожелавам на вас. И така. Ще се видим. Утре с ново видео. Ако котка не ми мине път. Пуп!